Има нещо, което много хора с псориазис забелязват, но рядко се говори за него. Понякога, точно когато кожата започне да се успокоява, човек се отпуска. Започва да казва, може би вече няма нужда да внимавам толкова. Една вечер без сън няма да е проблем. Малко стрес няма да ми повлияе. И точно тогава често започва връщането назад. Защото псориазисът много често не се влияе само на едно нещо. Той реагира на натрупване, на ежедневие, на навици, на стрес. И затова най-важното не е какво правиш само в тежките периоди, а какво правиш, когато всичко изглежда спокойно. Тогава всъщност се изгражда контролът. Ако това ти е познато и искаш да излезеш от този цикъл, пиши ми промяна в коментар или на лично съобщение и аз ще се свържа с теб.